Здравейте, аз съм Златко Кешев и днес в това видео ще разгледаме 5 начина как да сте финансово независими във времена на криза и хиперинфлация. Номер 1. Направете изчисленията, чистата стойност и личните бюджети. Отделете време да съпоставите приходите и разходите си, за да можете да харчите в рамките на възможностите си и да управлявате очакванията си за начина на живот. Вместо да пренебрегвате финансите си и да ги оставите на произвола на съдбата, малко пресмятане на числата може да ви помогне да оцените настоящото си финансово състояние и да определите как да постигнете краткосрочните и дългосрочните си финансови цели. Изчисляване на нетната стойност. Като начало е важно да изчислите разликата между това, което притежавате и това, което дължите, и стойността на всеки един елемент. След това съставете списък на всичките си дългове, например заеми по кредитни карти, заеми за автомобили или студентски заеми. Разликата между тези два списъка е вашата нетна стойност. Тя представлява сумата, която бихте могли да имате, ако продадете всичко, което притежавате и заплатите задълженията си. Печалбата ви представлява финансовото ви състояние в момента и е нормално тази стойност да се променя с течение на времето. Еднократното изчисляване може да бъде полезно, но истинската стойност идва от редовното извършване на това изчисление или поне веднъж годишно. Проследяването на стойността на печалбата ви с течение на времето ви позволява да оцените напредъка си, да подчертаете успехите си и да идентифицирате областите, които изискват подобрение. Изчисляване на личен бюджет. Също толкова важно е да се разработи личен бюджет или план за разходите. За да съставите бюджет, започнете да изброявате всички свои източници на доходи и колко получавате всеки месец. След това съставете списък на всичко, за което харчите пари. Имайте предвид, че някои месеци могат да се различават от други, така че може да е полезно да създадете месечен бюджет за цялата година. Разликата между приходите и разходите е икономията на вашето домакинство. Може да изберете да харчите тези пари за неща, които не са от първа необходимост, или да ги спестявате за спешни случаи. All you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you? Създаден на месечна или годишна база, личният бюджет е важен финансов инструмент, тъй като може да ви помогне да планирате бъдещи разходи, да намалите ненужните харчове, да спестявате за бъдещи цели и да определите приоритетите, в които да вложите парите си. Ето примери за общи разходи, които могат да включват: грижи за деца или възрастни хора, дългови плащания, като заем за кола, студентски заем, кредитна карта, образование. Това включва обучение, детска градина, книги или различни консумативи, развлечения и отдих, например спорт, хоби, книги, филми, концерти и стриминг услуги. Храна, хранителни стоки и хранене навън, подаръци, например за рождени дни или празници. Жилище, наем, ипотека и поддръжка на жилище. Застраховка, здравна, автомобилна или застраховка живот, например. Медицински или здравни грижи. Това може да включва лекари, зъболекари, лекарства и други различни разходи. Лични, като облекло, грижа за косата или фитнес, например. Спестяване, за пенсиониране, образование, фонд за спешни случаи, конкретни цели, например на почивка на Малдивите или на Велинград, ако сте по-заможни. Специални поводи, като сватби, годишнини или дипломиране. Транспорт, бензин, таксита, метро, пътни такси, паркинги или винетки. Комунални услуги. Това включва, например, телефон, електричество, вода, газ, кабелна телевизия или интернет. Бюджетът е полезен само ако се спазва. След като съставите личния си бюджет, проследете приходите и разходите си по категории. След това преразгледайте бюджета си въз основа на реално случващото се. След като сте направили съответните прогнози, извадете разходите си от приходите си. Ако ви останат пари, значи имате излишък и можете да решите как да ги похарчите, спестите или инвестирате. Ако обаче разходите ви превишават приходите, ще трябва да коригирате бюджета си, като увеличите приходите си или намалите разходите си. Номер 2. Разпознаване и управление на инфлацията. Повечето хора ще похарчат повече пари, ако разполагат с повече средства за харчене. Когато хората напредват в кариерата си и получават по-високи заплати, обикновено се наблюдава съответно увеличение на разходите. Това явление е известно като инфлация на начина на живот. Въпреки че може да сте в състояние да плащате сметките си,
начинът ви на живот може да бъде пагубен в дългосрочен план, тъй като ограничава способността ви да трупате богатство. Всеки допълнителен лев, който харчите сега, означава по-малко разполагаем доход днес и не гарантира по-високи доходи в бъдеще. С течение на времето, когато професионалното и личното ви положение се развиват, някои увеличения на разходите са естествени. Може да се наложи да обновите гардероба си, за да се обличате подходящо за новата ви длъжност, или нарастването на семейството ви да се нуждае от по-голяма къща. Когато изготвяте списък на разходите си, прецените кои разходи са наистина необходими и без кои можете да минете. Номер 3. Разпознайте нуждите спрямо желанията и харчете разумно. И обратното. Желанията са неща, които бихте искали да имате, но не са необходими за оцеляването ви. Тези разходи може да са вкоренени в ежедневието ни, така че да ги усещаме като нужди. Независимо дали става въпрос за абонамент за стриминг платформи, например, или салфетките в дискотеките. Границата между желания и нужди се разминава за основните неща, когато няма определено ниво на нито едно от тях. Автомобилът е добър пример за това. В зависимост от обществения транспорт във вашия град, може да сте в състояние да докажете, че колата е желание. За много хора колата е необходимост, понеже нямат друга алтернатива за придвижване. Какъв е подходящия баланс между по-висока вноска за автомобил или за по-хубав модел? Вашите нужди трябва да имат първостепенно значение в личния ви бюджет. Едва след като нуждите ви бъдат задоволени, трябва да разпределите свободния си доход за желания. Отново, ако ви остават пари всяка седмица или всеки месец, след като сте платили за нещата, от които и наистина се нуждаете, не е необходимо да ги харчите всичките. Спестяването на пари за бъдещето е потребност, докато се задоволявате с текущите ви физически нужди, като храна, подслон и транспорт. Номер 4. Започнете да спестявате отрано. Често се казва, че никога не е късно да започнете да спестявате. Това може и да е вярно, но колкото по-рано започнете, толкова по-добре ще се чувствате през годините. Това се дължи на силата на натрупването. Комбинирането включва реинвестиране на приходите и е най-успешният във времето. Колкото по-дълго се реинвестират приходите, толкова по-голяма е стойността на инвестиция и толкова по-големи ще бъдат приходите. Колкото по-рано започнете, толкова по-лесно ще постигнете дългосрочните си финансови цели. Ще трябва да спестявате по-малко всеки месец и да внасяте по-малко като цяло, за да постигнете същата цел в бъдеще. Номер 5. Създаване и поддържане на фонд за спешни случаи. Фондът за спешни случаи е точно това, което подсказва името му. А т.е. пари, които са заделени за спешни случаи. Фондът е предназначен да ви помогне да платите за неща, които обикновено не са включени в личния ви бюджет. Това включва неочаквани разходи, като ремонт на автомобила или спешно посещение при заболекар. Фондът може да ви помогне да плащате и редовните си разходи, ако по някаква причина са прекъснати вашите доходи в момента. Колко пари трябва да спестявате всеки месец? Основният ви приоритет всеки месец е да плащате най-необходимото. Първо се погрижете за разходите като подслон, храна и транспорт. След като посрещнете нуждите си, често се препоръчва да опитате да спестите поне 10% от доходите си. Въпреки това, че имате пари, не означава, че трябва да ги харчите. Ако успеете да спестите повече сега, ще имате по-голям потенциал за печелене в бъдеще. От 3 до 6 месеца от разходите за живот в спешния фонд често не достигат на много хора, за да покрият голяма разход или да преодолеят загуба на доход. В днешната несигурна икономическа обстановка, повечето хора трябва да се стремят да спестяват поне 6-месечен размер на разходите за живот, ако е възможно и повече. Имайте предвид, че създаването на фонд за спешни случаи е постоянна мисия. Има вероятност, веднага след като бъде финансиран, той да ви потребва за нещо. Вместо да се отчаивате от това, радвайте се, че сте били финансово подготвени и започнете отново процеса за изграждане на фонда. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Абонирайте се, оставете коментари и харесайте видеото. Ако пък не ви е харесало, натиснете бутона дизлайк 2 пъти, за да сте по-сигурни, че е подействало. Също така, разгледайте нашия Instagram профил, където качваме допълнително съдържание, и страницата ни във Facebook, където публикуваме периодични новини за случващото се в финансовия свят.
Довиждане и до следващия път!